хубавата тераска на Батко Венци, град Сандански. Юни месец, целият го дават дъждовен. Кичи хвоста. Трябва да изсипнем зелето, че беше изкиснело. Ето ги томатите високо, защото да не ги достига. Сега ще ги вържеме. Ще дадем розови домати. Мале, как се силно мирише домат на такова. Това си по-яко от ганджето даже. О, майко, да, спутвам се. Много хубаво време. Така да е цяло лето, че дома на тази колонка. Майката ми се еба. Е. Ба, 13 смени, няма що. Аз съм от тя, къде се блъскат да карат много смени. По-добре, повече почивка. Е, сега съм 3 дена. 3 дена на работа. 2 дена почивка. 2 дена работа, 3 дена почивка. Една нощна. Пак 2 дена почивка. Перфектно. На края на месеца ще е под 1000 дена. Това е положението.